Здравейте отново за трети път. Сега с Сашо не знам, караме да ходим на някъде. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Може да напишете в YouTube Валентин Захариев и ще ви излезе. Алекс, на неговия се казва Светът на Александър. Може също така да се абонирате на канала му. Дайте по един палец нагоре, абонирайте се за нашите канали и дайте камбанката, за да ни изпращате всеки път, когато качвам видеа. Между другото, в нашия магазин, вече в Съна и Хебит, пуснахме чисто нов мърч. Казва се... Познай, Алекс, как се казва? Нашия мърч в Sunday Happy се казва никога не прави лоши неща с хората. Шегуваме се! Все още чакаме нашите... Една книга имаме вече да подписваме, така ли е? Да. 24 часа с ние. Какво стана? Хора, Александър ме кара да чакам тук на нашия етаж. Иска да прави нещо с асансьорите. Нали за това е това клипче? Оф, хора, отдъчен съм вече. Здравей! Човек, минава асансьора. Да, видях. Човек, какво правиш? Казвам на хората като ми. Оф, добре, хора, искат да кажа. Добре, хора, сега ще гледате как асансьорът си минава сам. Ето, хора, мина този асансьор. Стига! Престани вече! Не, гадно е за шугуващества. Човек, дори не знам, аз няма да участвам. Просто ще те гледам. Човек, виж колко как да се дали чисто с хората. Но той тръгна да се сори. Да, тръгна. Нищо снимам влог. Къде си вкъщи? Ти от кога си тук? Лято ще падаш? Алекс, вече съм отекчен. Отекчен, скучно ми е. Снимам от 3 минути и 14 секунди. Алекс, какво правиш? Бягайте! Бягайте от този път! Хора, бягайте от този път! И, Саши! Добре са. Бягайте! Хора, вижте го! Госпожата, помниш ли си какво каза директорката? Хора, Александър е убиец. Той е убиец. Вижте го какво прави. Това е психопата, ще взем. Аз ще бягам от него. Стигате! Алло! Човек, ти си крипи, човек. Ти си крипи, не че ще изплашиш хората. Я покажи на хората, искам да се видя. Ето го, виж колко си грозен. Но, вижте го колко е грозен. Вижте го. Аз съм си нормален човек. Снимам от 4 минути и 32 секунди. Добре, видим на втория етаж да ходим. Ма ние сме си на втория. На третия да. Тук На втория сме тук. Човек, искам вече да си хода в детския кът. Аз не искам. Оф. Караш ме да кисна тук. Аз обичам да гледам асансьори. Да, защото ти си болен човек.
Ти си болен. Ти си болен човек, който обича да гледа асансьори. Гледай го, като някаква сирена. Като сайрен хецива. Ай, чао. Чао. Хора, вижте го какъв е. Хора, аз вече ще взема да бягам от този. Вижте, телефона му падна. Искам само да ви покажа. Тук пише надолу, загоре. Хора, директорката. Директорката тук ще пипна Алекс. Сашко. Нагледана съм Сашко. Ама не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Само за моя канал се абонирайте. Защото на Александър канала е странен. Светът на Александър, не забравяйте Светът на Александър. Въобще не го слушайте. Ние имаме видеа с него. Абе, дайте му 2-3 палеца нагоре, колкото да отбият номера. Дайте му 1-2-3 палеца и това напишете някакъв коментар долу. Как Този е психопат. Абе, къде е Александър, бе? Човек, хора, няма го Александър. Няма го, къде е? Къде е Александър? Хора, няма го Александър. Тя каква е? Няма го Александър, къде е? А, ето го. Да, Алекс. Стига! Добре, и после отиваме на нашия етаж. Не, ще седим тук, ама няма да пипаме асансьор. Снимам от 7 минути. Стига. Ай, престани, бе. Добре, този сега значи ли Вижте го каза влачи. Червей е такъв. Показах ти газа пред камерата. Вижте го, вижте. Абе, хора, този е психопат. Вижте го каза въргаля как някакъв червей така на земята. Вижте го. Е, това е болен човек. Това е болен човек. Не! Асансьор е тук. Покажи го на хората. Хора, вижте го. Вижте асансьора отвътре. Вижте сега. Осми, бе. Хари! Виж. Отива на осми. Гледайте. Абе, то не е добре. С моя пръст ме накара да натисна копчето. Ти не си добре. Саше, буквално снимам от 8 минути и 48 секунди. Нещо не става. Спри. Директорката. Така, Алекс снимам от 9 минути и 5 секунди. Хора, вижте. Ами, не знам, някой път са електронни, някой път са на хартия. Каквито и да са, няма никакво значение. Ще има. Не, давай ти. Не искам аз. Заключи директорката. Този заключи директорката. Наистина спря. Този заключи директорката. Саше, прекалено е вече. Стига. Повече няма да ти видя ли? Да, ма гадно е човек.
Аз нито един път не съм тръпал вратата. Сега сега жената заседна заради теб. А пак. Не да седна, тук трябва да натисна на тази и ще тръгне. Много си гаден с хората. Защото Този е наемен убиец, хора. Честно ми кажа. Бегай, лагадина! Вижте го! Спри! Махни се от мен! Махни се от мен! Живото такова! Къде е Александър? ела бе, Галю! Брат! Спасена е директората. Спасена. Виж от колко минути снимам. 10 минути и 40 и 59 секунди. Jimmy, don't